Ето, че измина цяла една година и Иван Юнак изведнъж станал голям мъж. Ако ли не вярвате, каним ви да заповядате, с очите да се убедите и рождения ден да му честитите. И веселбата ще е пред домът ни. На 14.04.2019 година от 16 часа. Поканата е от родителите му, господин и Петя.